Здрасти, Оми! Къде си, бебачко? Какво носиш? Здрасти, Оми! Ти какво носиш? Ама мен няма да ме снимаш с бастуна. Добре, няма. Сме на разходка в полето. Самолета снима. И самолета ще кацне и там. До Зелец. До Зелец. Чакаме го, сега паркира. Сега отиваме на изложба. Къде, Оми? На Ван Гог. На Ван Гог. Ето го. Ето го и Васко. Ето го и Ван Гог. Оп. Днес отиваме в два музея, Мерцедес и Порше, да си харесаме нещо за вкъщи. Да, някоя играчка да си купим. Днес отиваме до Хайделберг. Yeah. Aber natürlich. Mit diesem Auto. Брум-брум. Понеже сме много културни, си взехме аудиогид и сега ще обикаляме по картата. Сега Лийка в Илийка обяснявам ти неща, за да изглежда на GoPro-то се едно си говорим нещо. Ние реално не си говорим. Ние просто седим и там минава самолет, жена пресича. Лия не се ориентира в момента, а там минават таксита. Там е летището. Там е летището. Това са въздушни таксита. Много скъпо. Порке. Окей. Разходка в парка до Хойнхайм, университета на Марти, който има цветеница. Днес сме на разходка в Щутгарт. Оставих Оми в един ресторант и след малко отиваме при нея. Аз се чудех къде е Оми. Ей, там отзад.
бяхме в Карлсруе с Илян. Сме на една готическа църква. Готическа. Илян ни вкара в университета му да пишкат. Вау, какво е? Батерец, тумбикла. Тези са много смешни, защото са супер малко плани. Спойлера. Комбинираме. Вау. След цял ден пътуване, стачки на летището в Карлсруе и от самолет 150 човека се прибрахме само 30. Вече сме си вкъщи с госпожа Начита.